400 хиляди руснаци, то в Поморие живеят между 2 и 7 хиляди. Те купуват имоти тук, в малката Русия, и упорито учат български. От 3 години Александър Кулинкин си вади хляба с пици в Поморие. Той вече е натурализиран, защото е женен за българка. Точно за Поморие такъв тип заведение, фастфуд. Ние първите направихме доставки по домове. Първата година, както и всеки нов бизнес, беше много трудно, защото и поморийците са, така да кажем, по-консервативни. Повече време им трябва да приемат някой, така да кажем, чужд човек. Можете ли да кажете в началото колко пари вложихте? Може би в Москва това нещо ще да излезне поне 8-10 пъти повече като инвестиция първоначално. Стотина хиляди лева. Преди да се премести в Поморие преди 7 години, Александър имал бизнес с недвижими имоти в Москва. Брокери са и немалко от сънародниците му, останали да живеят у нас през последните 10 години. Пазарът на имоти от 1996 до 2014 показва, че над 300 хиляди руски граждани са закупили така нареченото второ жилище в България. 25% от тях са готови да се преместят за постоянно у нас. Много голям процент от тях имат намерение да се преселват в България, защото и климата е по-хубав и лято всичко изглежда много позитивно, така да се каже, но наистина не е лесно да се адаптираш, да направиш нещо, защото по-сложен е пазара и не е толкова лесно. Преселват се пак, примерно този регион, тази част на Поморие, руския квартал, така наречения, и предимно руснаци, само руснаци купуват там. За последните 10 години общата сума на придобитите имоти на територията на България от руски граждани е около 4-5 милиарда долара. Дори в края на декември се пренася покъшнина в руския квартал Малката Русия в Поморие. Местните отлично познават менталитета на новодомците. Има и по-намахани, има и юристи, има хора, които си местят целият бизнес. Значи говорим за бизнес недвижимостью, говорим за бизнес туроператорски. Това е най-важното, което ги отличава. Аз ги познавам от 100 метра. По телефона ми звънат клиенти, чувствам ги по говоря, че са руснаци, и към говорите сразу на руска. И те превключват. Не, ладно. Руснаците като цяло се чувстват комфортно тук. Вече първите години, като пристигаха, говориха в България на английски. Но сега спокойно си праскат руския и много български фирми, които са в сферата на търговския бранш и така нататък, виждат, че имат клиенти руснаци и започват да се подбират персонал, който да знае руски език. Безоблачно и от взаимен интерес е бъдещето на руснаците в България, според Александър Кулинкин. Мисля, че все повече и повече ще се преселват и с време ще стане голяма експансия. А това добре ли е или е зле за България, според вас? Ами, смятам, че ще е добре, защото все пак повече от тях са интелигентни хора, средна класа, над средна класа и поне няма да създават проблеми за България. Освен това, те плащат, понеже съм минал този етап, всяка година плащат такси, миграция, събират документи, това влиза директно в хазната. Така че мисля, че при положение, че демографските процеси в България не вървят на добре, това е добре. От години 80% от купувачите по морето са руснаци.
Покупките на имоти в комплекси от най-висок клас, разположени на първа линия, са на цени между 1100 и 1500 евро на квадратен метър. Средната цена на масовия клас имоти в Слънчев бряг за първото тримесечие на 2014 е 560 евро на квадратен метър, а средната обща цена на закупените апартаменти е 32 100 евро. Бюджета на средностатистическия български клиент за 2014 е в размер на 50 000 евро, а на руския между 80 и 100 000. Руски физически лица са инвестирали на пазара на имоти у нас през последните 5 години най-малко 18 милиарда евро. Тази сума сериозно надвишава потенциалната печалба за България от големите енергийни проекти АЕЦ Белене, Южен поток и Бургас Александрополис. Според данни на Генералното консулство на Руската федерация, руски граждани притежават около 500 000 имота в източна България. Временно или постоянно пребиваващи руснаци има в областите Варна, Добрич, Шумен, Бургас, Ямбол и Сливен. За руснаците от средната класа, които се опитват да избягат от стреса в големите градове, България е привлекателно място за закупуване на втори дом. Това написа британския всекидневник Financial Times в началото на декември. Според изданието, около 400 000 руснаци притежават имоти в България, а броят на пребиваващите в страната целогодишно се увеличава. Постоянният поток на руснаци, които купуват жилища в Поморие, е увеличил населението на града двойно. Ако не са руснаци, ще бъдат китайци, или ще бъдат турци, или някакви други. Международните капитали се търсят пътища, къде да се налеят. Тук в момента се създава някакъв вакуум. Крайбрежие, южен район, хубав мек климат. Ако не са руснаци, ще са други. А руснаците са не бъртушки поне. Обемът на руски корпоративни капиталовложения в българската икономика през последните години е почти 2 милиарда долара. А през миналата година 5 руски граждани са получили български документи за самоличност срещу инвестиция от 1 милион лева, както изисква българското законодателство. СПА, културен туризъм, земеделие и храни са в центъра на българо-руския стокообмен. Будет? Будет, да. За сколько часов? Ну, вот так же я приду, наверное, в это же время. Хорошо? Спасибо. Пожалуйста. Всего доброго. Вам всего доброго. И по празници и в делници в руската сладкарница в Поморие винаги е пълно. Високомерни ли са руските клиенти или пък сантиментално привързани към времето на социализма, когато СССР беше големия брат, а останалите държави от източния блок, между които и България, малкия брат? Има някакъв такъв момент на високомерие от тяхна страна. Но не се забелязва чак толкова много. Нали? Не е фрапиращо. Нали, големия брат, малкия брат. Може би това са по-възрастните. По-възрастните го правят това нещо. При по-младите не го усещам, не го намирам. Но като цяло те са добронамерени към нас. Промени ли се града според вас? Много хора има в града. Дори в зимния сезон тези хора, които в момента са постоянно пребиваващи, също идват, посещават ни. Те настояват да говорят на български, когато говорят с мен. Адаптация, според мен се нарича това. Освен Поморие, и Свети Влас е меката на руснаците в България. Адаптацията на местните преселници от Беломорска Македония спрямо преселниците от съвременна Русия тече с пълна пара. И с всеки изминал празник близостта се засилва все повече и повече. Ой, цветет калина, поле Вижте, аз вече от 30 години повече живея тук. Добре се чувствам. Това е моята съдба, това е моята втора родина. Украина остава завинаги родина, но това е моята втора родина. България е слънчева страна и тук живеят слънчеви, открити и гостоприемни хора. Нашите деца все още учат тук, а ние с моя съпруг вече изоставихме бизнеса си и сме готови да се пенсионираме. Аз знам България отдавна.
Познавам България отдавна. Идвала съм тук. Когато се пенсионирах, реших да остана и, както моите приятели казват, тук е моята втора родина. Обичаме всичко тук, и хората, и природата. И ние от тук няма да си тръгнем. Да, това е нашият втори дом. Руснаците за българите са си братя. Сега, в сегашните времена, в Свети Влас, ако ги няма руснаците, ще имаме някъде около 400 човека чужденци. Оформя се, че Черноморието като цяло, може би някъде от рода на чужденци, 80% ще бъде заселено изключително от руснаци. Защото нашата кръв не може да вирее с друга кръв. А ние с тях сме си така иначе една кръв. Иван Николов, кмета на Свети Влас, е свидетел на инвазията на руснаците в града вече 14 години. Те са славяни хора, те са същи като нас. Обичат банкетите. Първите руснаци пристигнаха след 2000-та година. Имаше една вълна. Купиха първите имоти, след това имаше застой и около 2007-2008 година започнаха вече по-сериозно да се нанасят. Те руснаците знаят повече от българите за климата, за местоположението на Свети Влас. За тях тук е много спокойно. И парите, които там получават, тук им стигат да живеят нормален живот. През летния сезон има. Отварят фризьорски салони, козметични студия, ресторанти взимат под наем да работят. Мислите ли, че те ще останат трайно тук? Освен тези, които имат статут на временно пребиваващи? Сигурен съм, защото в момента виждам колко заявления има за лични карти български. Вот, допустим, вот так вот 5, 6, 7. Личните карти на това семейство пенсионери са в пълен ред. Те целогодишно пребивават в 2 апартамента в затворен комплекс в Свети Влас, но за себе си предпочитат по-малкия. За да отпразнуват заедно с българите коледните и новогодишните празници, специално разучават руска песен с български текст. Свети непознатата звезда, ние с тебе пак сме разделени. А когато ви стане тъжно за Русия, какво свирите? Не, аз тук се чувствам у дома. Тук всичко е на руски и на кирилица е написано. Хората тук са прекрасни. Един мой другар даже ме нарича свой брат. Ние вече от 6 години сме тук. У вас нет носталгия. Не изпитвате ли носталгия? Не, никаква. Когато пристигнахме, ни приеха много топло. Аз съм бивш руски офицер и тук проявиха особено уважение към мен. Моята съпруга веднага се записа в местния фолклорен състав и пя български песни с ентусиазъм. И тя там беше единствената русокоса. Истинска българка с руса коса. Да, и пееше с ентусиазъм. На мен ми харесваше. Новите руси българи, като Рая и Алеша, ще посрещнат бъдни вечери и Коледа на 6 и 7 януари по руския църковен календар. По същото време българските им съседи в Свети Влас ще честват Иванов и Йорданов ден. Руснаци и българи от години обитават в мир и разбирателство малката Русия. Тя отдавна не е квартал с жилищни сгради, а символ на новите българо-руски отношения. Утре ние ще ви заведем на север край Варна, за да видите новите стари пионерски лагери в санаторно-оздравителния комплекс Камчия. Там расте и не старее новата стара идея за общото минало на руси и славяни. Аз Бога ведаю, глаголю, добро есть жизнь. Я, Бога знающий, говорю, добро есть жизнь.